на миналите избори имаше едно момче, който постоянно седеше при нас. Влизаше тези. То няма, значи заключили са вратата, никой няма право да влиза и излиза. По време на избори. По време на избори дали друг член от друга комисия може да идва тук? Защото една и съща партия не могат да присъстват двама души. Да, точно това е нали условието, защото в една изборна комисия има точно по един. Точно по един. Да, в коридора може, както и застъпници. Не може двама застъпници, трябва в коридора. Влезе, се обаждаш на... Да, не може да влизат. По принцип, няма значение. Отвън излизат и си говорят. Да, това ще кажа. Да. Ако трябва да е смисъл до туалетна, как има ли? Да, за цигарата нещо. В смисъл как? Искаш да отидеш да пиеш до туалетна. Им отиваш, но не и по време на броенето. Много важно нещо, 7:30. Всички се поканете, идете някъде си, където имате нужди, защото 2 часа, 3, никакво излизане. Докато не се подпише протокола и се спре видеонаблюдението, вратата не се отключва и никой няма право нито да влиза, нито да излиза. Освен машини, техника, ако не си Да, той нали си отделна. Аз говоря за секцията. Да. Когато вече се броят бюлетините и да речем накрая нещо има съмнително или не излиза, имаме ли право да поискаме, може ли още веднъж примерно да проверим за коя си партия? Не може, що да не може? Вие трябва, когато подписвате протокола, трябва да сте убедени, че всичко е точно, че така е станало, така че проверки колкото искате правете. Дори да има възражение на тях. Да, поброите си. Да не говорим Моля? заедно един по един, който му дадете думата, той да говори. Да, добре, извиня. Да говорим едновременно. Според мен много лесно могат да се сбъркат, защото това са 400 гласували. Извънне ти някой те попитали, те бутне нещо, ти пропуснеш някой. Когато бориш, ти 1, 2, 3 подписи бориш. Аз не съм бил. И според мен много лесно може да се допусне грешка. Значи специално за подписите се борят сигурно по 5 пъти, по 7-8 пъти. Когато последните 2 или 3 пъти излизат едни и същи число, това е числото. Защото аз... Да, 3 пъти мисля, че 3 различни числа излизаха и бореше 4 и 5, когато вече съвпаднаха числата и спряха да борят. Борят се, докато сте сигурни, че са толкова. Да, броиш и това е положението. И само да ако може да се нещо внимание, много често се случва, примерно, защото на списъка обикновено се слага една линийка на самия ред на човека, който идва да гласува и просто обръщам внимание, нали, внимавайте с реда и с подписа там, трябва да е точно срещу името на човека. Защото ми се е случило да има грешки, после да трябва да се коригират тия неща. Тоест подписва се на друго място човека. Трябва да се внимава, да, трябва да се внимава за това нещо. Да. Той пита отгоре или отдолу, члена на СИК му казва, нали, отгоре, той се разписва отдолу. От неговата страна отгоре. Трябва да се внимава за тези неща, да са конкретни. Нали? Точно тук му посочете. И после не излизат подписите. Това е. То трябва да излязат. Лошото е, когато дойде човека, който е подписан там, нали, тогава вече става с конфузна ситуация. Кой се е подписал тук, нали, като измама. Даже може да се приеме, дори това, дето ви казвам, първия чек, нали, за празните листенца, някой тогава може да има. Да. На случайно. Просто, може би на всеки час. Не знам, вие трябва да прецените, омръзвам на някой да стои на едно място, ета сме на малко, аз малко си почина. Питате се, да, това инстинктивно идва, разбирате ли? Значи, най-важно е списъците, пак ви акцентирам. Въпреки, че пак казвам, малко вероятно тук се случат нещата, но това за мен е специално тая измама с тия списъци е брутална. Там трябва основно внимание и още първите 1-2 часа трябва да направите 2-3 пъти забележка, я да видим това или оня ли. Печатите с серийните номера, още в началото да разберат тия хора, че вие ще ги наблюдавате. Да ги подготвите, че ако имат нещо, нали, да ги стопирате така. Просто профилактично. Като препоръка, да. Председателя участва ли в списъците? По принцип, аз като съм бил застъпник, си стои на бюрото, почти не участва, нали, да. Не участва, но той трябва да брои бюлетини. Нали? Би трябвало той да ги брои бюлетините, като най-високата длъжност, да ги показва, да ги преценява коя е валидна, коя не е валидна. Той, в принцип, това му основното и да придружава после чувалите с секретаря.
Но са хора, всякакви може да ви помогна малко аз да съм на това. Не знам, ако му е скучно. Калкулатора да... Затова е хубаво да някой друг. Да, някой друг да брои бюлетините, да не сте вие. Да, най-хубаво е така, но сега пък ако не, поне ще ги видите всички дали са така, после може да си проверите самите колонки. Вие ще си го гледали, абсолютно всички ще задържате, нали? И като си проверите после колонките, така ли са, така са, секретаря записва, пак няма да има измама. Нали? Най-хубаво е с приложението, защото се контролира, нали, двойно, няма нужда да има втори път преброяване. Не разбрах добре по време на лекцията. Всеки ли, който иска, може да гласува под черта. Каква отговорност като Не. декларация? Казах кои са четирите. То не са четири, те са повече, нали? Но първия тип са членовете вие, охраната и IT-то, дето с машините. После са тия притежателите на удостоверението за гласуване на друго място, които са също 4 типа. Няма да мога ги запомните сигурно. Студентите и затруднените с предвижването. Има още, мисля, че един-два, но няма да ви казвам тях, защото не са някакви... Нарочно не ги споменавам, защото... Член 308, ама той е решил да направи нарушението, как можем да го спрем? Не можете. Просто му казвате, че носи отговорност по член 308. Той сам трябва да се спре, като знае... Аз съм сигурен, че те не го знаят, ама като го прочитат, ще приключат с това гласуване на повече от едно място. И си подписани декларации, кой по-ще ги гледа. То наистина е така. Кой ще ги гледа, защото Конституционният съд трябва да го отвори. Дето са на подписите, ще ги пуснем да си гласуват колкото искат по черта. Не колкото поискат, защото трябва да подпишат тая декларация. Декларацията е много важно нещо. Подписват декларация, че повече няма да гласува. Нали, на друго място не гласува и повече няма да гласува. Просто споменавайте това 308, член 308, да си го прочитат. Те любопитни ще го прочитат. Той като дойде и каже, аз искам да гласувам по черта, Не, аз искам. Той няма друго, нали? и ние го питаме, като какъв. Да. Ами, защото блока ви е по-далече. Не може. Не може. Не може. Не казах кои могат. Това е удостоверение. Или Аз това ви казвам, че тия 35 човека, където ги тук, няма откъде да са. Разбирате, няма откъде. Студент. Нали, ако е в студентски град, може. Проблеми с придвижването на третия етаж. Има си долу секция. На първия етаж се обособяват тия секции. Тия с удостоверението, да, имаш удостоверение, гласуваш тук. Не може който иде да дойде да гласува. Трябва да има някаква причина. Както и ако видите, че някой придружава, при вас е бил 2 пъти придружител и го виждате, че придружава в друга секция, пишете във вашата секция особеното мнение, че сте видели то с придружител да влиза в еди коя са секция. Това е хитро. Ма как ще го видиш, па? Още повече в Пазарджик имахме случай на едно дете, то беше вече непълнолетно, го бутаха с количката през всички секции да гласува. Ами пишете го като особено мнение, да забелязахме, че излиза от съседната секция. Еди кой си номер секция. Да. Така в особеното мнение ние ще отворим не И само другата тези, секция, но и точно така. съседната. Да. Това не съм се сетил. Да. Вписваме с особено мнение, трябва ли отдолу да напишем защо е особено? Точно, отделен лист, съчиненице, сядате спокойно и си описвате. Точно така, в свободен текст, нали? И си описвате, ама абсолютно, каквото си сте видели през целия ден. Това... Да, и това нещо се подпечатва и подписва от другите и е част от протокола. Разбирате ли? Няма не се съгласят, особено мнение. Един момент. Особеното мнение се подписва от вас. Пише се още по време на черновата. Ако са ви достатъчни двата реда в черновата, четливо гледайте да бъдат преписани в беловата, точно както сте ги продиктували на писаря. Ако не ви стига това място, взимате лист и описвате какво е било нарушението по час горе-долу, ако сте записали, имаме и такива формуляри, и описвате без да казвате кой член, а какво е било нарушението. След което това нещо се копира и става неразделна част от протокола Белова и вече когато се прави копия, включително и за вас копието, ще изискате да има печата на секцията, плюс подписите, както на всички останали страници, на председател, зампредседател и секретар, на всяка страница и особеното мнение, защото то вече Що си е част от неразделна протокола, да. част И е все едно от допълнителен лист. И си влиза в члена, точно така. Да. Тримата... Не, те се разписват
подписват на копието на особеното мнение, Мокро. което вече е част от протокола. А вашето особено мнение попълвате вие лично и вие си го подписвате. Точно така. То нали също трябва да има мокър печат и подпис, както са останалите листа на протокола, защото е част от протокола. Други някакви? Когато дойде човек с затруднено придвижване, примерно има придружител, казахте, че не се изисква тялото в случая Да, за човека. за съжаление. Окей, обаче как този придружител, ние взимаме личната карта на гласуващия, нали? Точно така. На гласуващия, И на придружителя. и на придружителя. Придружител му дава в списъка за придружителите, трябва да му се вкарат нали, данните. Но той, нали, ако е придвижен, той нали, може да си просто го закарва го в паравана и излиза оттам. Той си попълва си нали, господателя сам, без придружител вътре. Придружител е само когато е незрящ, нали, тогава влиза с него. Когато не може да, или някакви проблеми двигателни. Разписвали съм този списък за придружители. Кой? Придружителя. Някъде Да. Значи то си има списък с придружителите, както списък за копията, такава бланка. Не някакво фрачащо, а си има отделен списък. И там се записват данните му, ЕГН всички и се подписват. В колко часа е тук на НДК на 17? А сега не сме ли? Колко часа бе, Иванче? Колко часа е срещата на Тя Ивелин? ми каза госпожа. В 19 часа аз точно щях да взема. Аз го не знам наистина. Ма е чрез Google форма, моля ви се, запишете се там. Защото са ограничени местата, 1300 места ли са, не знам колко и не знам как ще се случи. Има Google форма, искайте да координатора. Той би трябвало да я качил вече. Има го, да. Просто моля ви, запишете се чрез Google формата. Ние не се записваме нарочно, защото ще асистираме. Там няма да ползваме места, но вие запишете. Не. Среща си Ивелин Михайлов на така, закриваща на цялата кампания. Последна. Кирил Река ли ще бъде? Не знам. Да, според мен. Тази група почва да имаш някакви са затруднено движение. Да. Не трябва, за съжаление, не се изисква. Да, декларации, но не я разчитаме. Но пак му казвате, член 308, да си знае. Има ги вече, искате ги от координаторите. Доколкото знам, и на хартия вече ги раздавали по обученията държавните. Но ще ги имате във всяка една секция, ще има поне едно, може би две на хартия. Но вие си ги вземете на телефончето и си ги прегледате. Те е последователност. Значи методическите указания тълкуват изборния кодекс. Някъде имат разногласия, съм го забелязал. Изборният кодекс е с тежест. В методическите указания пише, че трябва председателя, заместник-председателя и секретаря да носят книжата, да ги придружават. Изборният кодекс не казва такова нещо. Заместник-председателя не е длъжен. Така че ако има заместник-председатели и не искате да ходите, можете да не отидете. Значи председател и секретаря са задължени и още един член по желание. Понеже е платено, все един ще отиде. Нали? Аз така си мисля. То е ясно, че сте от различни. Защото 9 члена са от 9 партии. Защото преди е имало от партия по няколко члена? Не. Как не? Миналата година бях... Не е възможно това. Те са представени сигурно от квотата на... Вие може да сте симпатизанти на същата партия, но сте представени от различни партии. Абсурд. Значи не може. Кодексът е категоричен по един. Аз не знам дали за другата, но е имало избори с членове на секционни комисии с представители по двама души от партии. Преди 2014 може. Този изборен кодекс е от 2014, не може. Вижда провинцията, да. Може преди 2014. Не са намерили човек и са взели. Имало е и Но не е бил от... Той може да е... Той се е записал под квотата на друга Да, партия, обаче... така съм съгласен, нали? Няма проблем. ставало съвпадение от председател и член, че са от една партия и не може и трябва... Вижте, партия мафия има едно име. Ако те са били от тези... Ма той сега е същото. И сега като свободните места ти ще бъдеш от ДПС, ти там по общините и си ги назначават. За нередности, какво ако всичко е в реда? Перфектно. Много важно нещо. Копията трябва да стигнат до нас, тия подпечатаните.
Трябва да стигнат до нас по най-бързия начин. Ако не можете същата вечер, на другия